предаваме от Свищов, Стопанската академия. Си има нов клуб, Marketing Academy клуб. Всъщност не е толкова нов, от няколко месеца. Поля Бързашка и Йонко Йонко сега ще ни разкажат как създаваха клуба, как започна всичко всъщност и какви са целите. Поля, как тръгнах този клуб? Ами клуба го създадохме в края на февруари, по-точно на 20 февруари го учредихме тази година, като се оформихме група от студенти, които сме си били активни последните 2-3 години, просто не сме били един вид институционализирани. Разбрахме за проекта на Job Tiger Kosher BG, тъй като той е за студентските клубове по интереси, ние решихме да се присъединим към него. Решихме също така да си направим свой клубен блог, който да бъде видимата част на нашата дейност, защото общо взето ние сме ориентирани тясно само към нашата специалност и това, което правим, се знае само от нас си и от нашите колеги. Йонко, според тебе какво, защо е създаден клуба? Каква му е идеята? Какво целите с него? Общо взето, една от основните цели на клуба е да привлечем вниманието на хората от бизнеса, защото много добре знаете, че един току-що завършил студент е изключително трудно да си намери работа, най-малкото което и той няма професионалните контакти, няма никакъв опит. Също така ние искаме просто да сме посредник между преподавателите, студентите и хората от бизнеса. Това начин ли да покажете себе си, т.е. какво в момента учите и правите и това да един вид себе изява също? Да, разбира се, така е. В крайна сметка ние създадохме клуба точно хора, които изявяваме много голям интерес в това, което учим. Не го учим просто колкото да си отбележи, че учиме нещо. Наистина виждаме себе си за бъдеще като хора, занимаващи се с маркетинг. И просто не искаме да изпускаме нито една възможност за това. С кой може да влезе? Общо взето всеки, който изявява интерес към маркетинга, иска да се развива в тая насока и счита себе си за достатъчно сериозен и отговорен, за да се занимава с задачите, които ще трябва да поеме, когато стане част от нашия клуб. Как популяризирате дейността си, за да разберат повече хора за вас? Ами, за да разберат повече хора за нас, избрахме да направим свой блог, който всъщност стартира 10 дни само след основаването на клуба на 1 март. Тогава стартирахме и нашата Facebook страница, където активно се увеличават феновете ни с всяка изминала седмица и след всяко едно следващо събитие. Чрез блога и съвместно с Facebook страницата можем да достигаме до много до все повече и повече хора, като по този начин разпространяваме не само публикациите, които пишем, защото това наистина е едно ново начинание за нас, но по този начин се разбира и за събитията, които популяризираме, идеите, с които се захващаме и всичко, което е свързано с дейността на клуба. Продължаваме с Полина Декова и Десислава Кънчева, които сега ще ни разкажат какво всъщност прави клуба и какво му предстои. Поли, какво се случи до сега, от февруари до този момент? Ами по принцип, като цяло членовете на екипа сме доста дейни хора и още преди да основем клуба като институция, имахме доста участия в различни събития, семинари, публични лекции, олимпиади и така нататък. И всеки си се изявява в една определена сфера до този момент с странични занимания. Но след като основахме клуба, започнахме да пишеме доста статии, което за повечето от нас е много ново събитие. Като също така взехме участие и на много семинари като и събития като цяло. Като част от тях са Дни на кариерата, организирани от Job Tiger, Бизнеса в действие, който се състоя тук в Свищов 2 дена и членовете на екипа бяха разпределени в 4 екипа, които за наша радост имаше и победители от нас. Също така сме присъствали на кариери в маркетинга в село Орешак, където се запознахме с Ивелина Атанасова, която ни разказа за новите фейсбук страници и маркетинговите комуникации сега, които са най-добре
популярни в бизнес средите. Също така успяхме да организираме и публична лекция, като поканихме Стефан Русев, който е маркетингов специалист и блогър. Той ни разказа за неговата практика и една фраза, която го е стимулирала в маркетинга няма-няма. И доста интересна дискусия да се получи с него и доста мотивиращо беше цялото събитие. Също така, второто ни събитие днешното, за ключовите компетенции на маркетинговия специалист, което също бе организирано с помощта на Job Tiger и Кошер. И като цяло се стремим да се развиваме все повече и повече, да привличаме нови хора, които да се интересуват от маркетинга като специалност и като професия. И да успеем да организираме още нови и още по-успешни събития. Какви ще са тези събития, Деси? Какво планирате от това? Както Поли каза, общо взето всички членове от клуба са страшно активни. Постоянно взимаме участие в най-различни инициативи, начинания. Дори в момента участваме в състезанието на Google за онлайн маркетинг. То се казва Google Online Marketing Challenge, като участваме с два отбора от Стопанска академия. Единият отбор е изцяло от членове на Marketing Academy Club. Аз също съм в този отбор. Ние избрахме да рекламираме певицата Веси Бонева чрез кампания с инструмента Google AdWords. Другият отбор, в който също има членове на клуба, но и наши приятели от специалността, те ще рекламират онлайн магазин за бельо и бански костюми, произведени в България. Общо взето там предстои да завършим кампаниите, които в момента текат, да отчетем резултатите и да чакаме класирането. Следващото нещо, което предстои за част от членовете на клуба, е да участваме в една олимпиада, организирана от Икономическия университет Варна, по случай 15 години от сформирането на тяхната катедра маркетинг. Идеята е, че с участието в тази олимпиада ние ще представим Marketing Academy Club, ще представим нашата специалност, катедра и Стопанска академия. Следващото нещо, което предстои, е да подготвим нашия блог за участие в конкурса BG Site. Имаме покана да се запишем в категорията Startup, заради което нашия дизайнер от клуба Петър Маринов в момента подготвя новия облик на нашия сайт и се надяваме там също да постигнем успех. С тези събития, които организираме под формата на срещи между студенти и хора от практиката, също възнамеряваме да продължим, но това ще стане през началото на следващата учебна година. Имаме вече планирани личности, които да поканим, но нека най-до всичко да стане сигурно, тогава да ги обявим, но общо взето продължаваме активно с нашата дейност.